дошли на моят канал и днес ще гледаме на Speeddraft. Да, обаче трябва да изчакаме да свърши този рунд. За да можем да се включим. Да. Опа. Това ще се лифна. Не, няма се лифна. Обаче... Още да остават още 20 секунди. Мога да... Не бе! Боже Господи! 3, 2, 1... И аз също не мога. Добре, така. No. Добре. Здравей, хора! Фрукти означава плодове. Браво! Да. Дядя. Сега отиваме да си вземем платите плевки. Аз си ги взема вече. Чу ли? Давай. Каква темата? Тиква. Интересно. Много криво става. Не става и така. Много грустно. Да, знам, че тук има такива неща, но аз искам да ги използвам. Опа. Защото не искам. Искам да ми е такъв по-свободна тиквата. Опа. Така. Не съм пълен художник, но... Стараюсь. Това не е листо. Така. Така максимално най-тънкото. А трябва ми по-такъв цвят, бе. Как толкова бързо минава във времето, бе? Как една минута, бе? Каква една минута ви гони? 50 секунди. Ма не това... Ние от 3 минути ли сме влезнали?
Не, от 6. Така от 6, няма как да е 6. Опа! Аз ще кажа, защото няма да... Аз ще ви кажа коя е моята картинка, защото... Нали? Трябва ми оранжево нормално. Защото много бързо като сходите няма като си им пишено. Готово. Нарисувах я, ама наистина написах. Аз ще напиша буквата. Така. Не е зле. Някъде. Аз поставя 2. О, не видим това. 3. Много яко да. Много яко 2. Добре. Не. Това е моето. Не, това е твой. Да, това е моето. Това е Прекрасно. Но не би, честно не е. да, бе. Аз рисувам толкова грозно. И не е грозно. Това е лошо. Какво? Какво е? Това е твоето. Да? Не ми се верно. Ето! Ей, верно! Как? Как бе? Да, бе, най-грозната тиква човек. Също пак казваш. Нищо, това е това. Така. Сега да потисна типка. Но аз не знам. Отивам да я правя. Аз съм продавач. Добър ден. На какво бихте желали? Да, имаме такъв такива, не се продават. Нищо тук не се продава. Затваряме. Така, Флаг. О, така си тъпто. Нищо? Флаг. Всички знаят коя. така. Вие само моите хорички Така да има разделения и да няма прекъснати линии, защото няма да ми даде да го отцветя хубавичко. Така. Малко. Опа! Съжалявам. Опа. Така, окей. Близко. И тук вече съм левчето трябва да подправим. Не, избрали сме 3 минути. Честно ти казвам, 3 минути сме избрали. Няма как. Ма не знам, аз избрах такова. Не знам какво си избирала, но не си избрала 6. И как и двете трябва... как и двете сме избрали на 3? Откъде я знам? Моето обикновен флаг. Опа. Не от най-прекрасните, ама плъска. Така, малко силчко ще добавя после. Тук трябва да го оправим. Това е моята държава. Това е моето
това е моят живот. Това е всичко за мен. Така. Ох, как изгрясвам слишано. Така прекрасничко. Ето така трябва прозрачно. Така, тук да има малко. И тук трябва да има малко зеленчко. Какво? Готова ли си? Не. Остават ни колко ни остават? Остават ни 10 секунди ни остават. Какво, верно ли? Верно. Така, само ще е идеално, ако на време се напише и това. Името. Не. Името ще мога буквата само ще мога да си напиша. Криво, Криво, криво. Ау! Не знам. Това е флаг. Но Това прилича на Казахстан. да, не. Да бутнах нещо. Не, добре. Не, това не. Това нула. Ето моето. И ай. Тринка. Тринджо. Полша. Полша. Остава. 3. Не са написали какво. Ма как изглежда различно. Как тайна? Какво? Това има мамо. Когато играхме миналия път, България беше на Аз съм на четвърто. Хората беше. Ще приключваме, защото видеото стана доста дълго и така. Да. Това е. Чао, чао.